О! Поздрав! Здравейте! Радвам се да ви видя! Довиждане! Надявам се да се видим скоро! Ало! Универсално обръщение към човек с цел привличане на вниманието. О! Отговор. Индикираш, че вниманието е привлечено. А? Уточняващо възклицание. С превод. Извинете, не ви чух. Бихте ли повторили? Сега вече ви чух. Благодаря. Опа! Възклицание, носещо смисъла на извинете. Ме. Изразяване за интересованост или незнание. Отрицателен отговор. Може да означава възхищение или крайно неодобрение. Негативен коментар спрямо дадена ситуация или човек, често пъти критикуващ интелекта на събеседника. Израз на разочарование. Положителен възглас, носещ отрицателен заряд. Обрисува възхищение от дадена постъпка или събитие. Няма проблем. Заемам се. Ако се сещате за още универсални звуци, оставете ни ги като коментар. Ивал. Аз съм Християна. А крюто е... Айде, беге.